Добре дошли в Войвода Шортс, твоят път към епични и бързи видеа, които ще ти направят деня по-вълнуващ. Нашият канал е зареден с енергията на войводата, сила, решителност и невероятни приключения. Какво да очакваш? Забавни видеа, които ще те карат да се смееш до сълзи. Удивителни факти и тайни на света, които ще разширят твоето познание. Вдъхновяващи моменти, които ще направят твоя ден по-позитивен. Разгледай разнообразието от видеа и открий нещо ново във всяко късче. Натисни абонамента, за да не пропуснеш следващата доза от енергия и веселие. Не забравяй да включиш камбанката, за да бъдеш първият, който вижда новите ни видеа. Ако искаш нещо специално, сподели с нас в коментарите. Войвода Шортс – мястото, където малките видеа правят големи неща. Присъедини се към нашата общност и направи живота си по-ярък с нас.